Айде, насядайте, народе. Налейте си по една студена чешмяна, ако имате, щото в Хасково водата е като политик, уша има, ама не тече. Днес ще говорим за човек, за когото или няма да чуеш нищо, или ще чуеш всичко. Минко Ангелов. Бунтар? Пожарникар? Тих играч зад кулисите или просто човек, който не може да трае. Включи се, защото ще ровим така, че и кметът може да си смени касата. Започваме. Роден в Хасково през 70-те години, Минко Ангелов израства в семейство, което вярва в образованието и труда. Още от ранните си години показва амбиция и стремеж към развитие. Завършва висше образование в Пловдив, във Висшия институт по хранителна и вкусова промишленост, където придобива магистърска степен. Не спира до там. През 90-те години, когато България се тресе от промени, Минко решава да поеме риск и навлиза в частния бизнес. Управлява малка ит фирма в Хасково, Компютър Консулт. По-късно оглавява и винарна секар в Харманли бизнес, който го учи на тежки уроци, но и му отваря врати. След години в сянка, през 2012, той се издига в публичната администрация като заместник-кмет на Хасково. Тих, но решителен ход. Мнозина го подценяват, но той наблюдава, учи, планира. Хората в града го наричат умен, други – студен, но всички са съгласни в едно – Минко не се появява случайно. Зад гърба му стои солиден опит и в икономиката, и в управлението. Той не е просто поредният кандидат. Той е човек, който вече е бил вътре в машината. Но въпросът е, докъде ще стигне? И дали пътят му ще остане чист? След години вярна служба в пожарната служба на Хасково, Минко Ангелов започва да усеща не само топлината на пламъците, а и миризмата на нещо изгоряло в самата община. Спокойният пожарникар се превръща в гневен гражданин. Вижда злоупотреби, неефективност и една затворена администрация. И тогава си казва: щом няма кой да ги пита, ще ги питам аз. 2019 сцената се променя. На местните избори Минко Ангелов излиза като независим кандидат, подкрепен от граждански активисти и от ядосани хора, които вече не вярват на никого. Слоганите му не са пълни с обещания, а с въпроси. Къде са парите за ВИК-то? Защо пожарникарите нямат техника, общината нови джипове? И защо все едни и същи хора се въртят като на партиен шиш? Политиката го забелязва, но отдалеч. Минко не влиза в големите партии. И не ги кани. Влиза в Общинския съвет и започва да задава въпроси. Някои се подсмихват. Други се изпотяват. Стени срещу огън. За 4 години в съвета, Минко е като пожарен маркуч в заседателна зала, неудобен, шумен, понякога хаотичен, но винаги насочен към истината. Подкрепя хората, говори от улицата, а не от канцеларията. Но сам. Без голяма медийна подкрепа. Без пиар екип. Само с име, кауза и инат. Какво следва? Сега вече хората го разпознават. Но дали ще му повярват? Дали е алтернатива или просто глас в пустинята? И тук питаме. Дали Минко Ангелов е човекът, който ще обърне страницата? Или ще остане като бележка в полето, друг? След като натрупва опит в системата, от пожарникар до политическо лице, Минко Ангелов се завръща на сцената, но вече не като изпълнител, а като критик. Събира хора, говори директно и остро. Не се крие. Не се страхува. Организира пресконференции, публикува видеа, посочва конкретни хора, задава неудобни въпроси. Основна му мишена – кметът Станислав Дечев. Обвинения в бездействие, липса на прозрачност, проблеми с водата, ВИК, корупция в обществените поръчки. Минко вече не е в сянка. Той е под светлината на прожекторите. Но тук възниква въпросът. Истински ли е, или просто ползва недоволството на хората като скеле за нова роля? Някои го наричат гласа на народа. Други – стара версия в нова опаковка. Именно тук започва голямото раздвояване на мненията, дали Минко е алтернатива, или поредният. Доброто. Минко Ангелов казва неща, които другите не смеят. Посочва проблеми, показва документи, говори в прав текст.
Хората го слушат, защото е един от тях. Не идва с партия зад гърба си, а с микрофон и въпроси. Иска прозрачност, справедливост и наказания за виновните. Носи си миналото на пожарникар, човек от реалния труд, не от луксозните заседания. Лошото. Но Минко не е напълно нов. Имал е власт, познава системата отвътре, въпросът е, защо чак сега говори. Понякога говори много, но действа малко. Няма ясен екип, няма ясен план за бъдещето. Против системата е, но как ще я промени, с гняв или с визия? И тук идва въпросът. На кой Минко вярваме? На пожарникаря, който гаси пожари с истини? Или на политиката в сянка, която чака удобния момент? Минко може да бъде герой. Но може и да остане просто глас в тълпата, който времето ще заглуши. Пренасене на битката на високо ниво. През февруари 2017 година, след като Минко Ангелов е официално назначен за областен управител, той не просто поема длъжността, той изригва срещу практики в изборите. Има порочни практики при изборите в Хасковско, купуване на гласове и натиск от държавни институции, заявява директно пред медиите. Тук идва ключовият момент. Преди да направи това изявление, Минко е провел лична среща с тогавашния губернатор Станислав Дечев. Целта? Да се запознае с обстановката в областта, както казва самият Дечев. Дечев отговаря дипломатично, но ясно. След срещата, Дечев поздравява за стабилна и коректна администрация и описва промените като логично политическо решение. Така той отговори. Смяната е логична и очаквана. Значението на конфликта. Минко предприема рискован ход, публично обвинява в изборни злоупотреби. Не просто в някой друг район, а в собствената си област. Дечев от своя страна се опитва да успокои водите, като заявява стабилитет и непричастност. Защо тази война е важна? Аспект какво промени? Прозрачност. Минко сложи корупционните теми на преден план. Контрол. Срещата с Дечев показа, че няма пряка връзка, но намек за напрежение. Властта показа, че кметът се чувства сериозно засяган от това ново изказване едно. Скандалът става публичен. На 11 април 2017 година, точно след като е назначен, Минко Ангелов излиза пред медиите с реч. Ще се боря за премахването на порочни практики като купуване на гласове и натиск от държавни институции, звезда. Това е директен удар срещу местния модел, в това число и срещу позицията на Дечев. 2. Отговорът на Станислав Дечев. Веднага след този изблик, Дечев заявява, че промяната е логично и очаквано политическо решение. С други думи, конфликтът се преформулира като нормална политическа ротация, което сигнализира за опит за успокояване на напрежението между двамата. 3. Минимален медиен шум, огромен резонанс. Местните медии, Дарик, HASKOVONET, отразяват скандала. Но националните следят слабо. Няма големи репортажи, нито ефирни спорове. Все пак в Хасково вътрешният конфликт пуска корени и предизвиква усилен интерес от страна на граждани. Температура в политическия бранш. Повишено внимание към изборните процедури и назначаването на областни губернатори. 4. Последствията, стратегии и ефекти. Ефект какво означава? За Минко Ангелов получава ярък публичен образ, новото лице, което говори така, както другите мълчат. За Дечев демонстрира колебание, кратък, но смислен коментар, който прикрива напрежение. За обществото потвърждава, че има конфликт на власт и че изборите не са празен звук. За двете страни Минко печели гласове заради смелостта, а Дечев внушава стабилност, традиционната опция. 5. Големият въпрос след битката. Това ли беше? Много хора си помислиха. Нали знаем какво се случва, нали? Имаше ли действия след думите? Промени ли се нещо? И там идва моментът на истината, дали думите бяха само театър. Сигналът и започнатото разследване. През ноември 2022, Българска легия антимафия официално подава сигнал до президента и прокуратурата. Твърди се, че Ангелов е покровителствал канал за контрабанда на фалшиви парфюми през границата.
По този сигнал МОСВ, ДАНС, МВР и прокуратурата стартират проверка. В същото време се образуват данни, свързани с контрабанда на акцизни стоки и връзки с митничари и полицаи. 2. Обвинения за канал и тонове стока. От октомври 2022 се хващат 8333 фалшиви парфюма, натоварени в 2 микробуса край Харманли. Сигналът твърди, че каналът е пренасял около 250 000 парфюма месечно, с оборот 1,7 милиона лева и печалба близо 5 милиона месечно. Шофьори посочват, че минавали спокойно през границата, без пречки на митницата, с обещан чадър от високо ниво, включително и от областния. 3. Оставка и предизборно оттегляне. На 29 ноември 2022, след въпрос от депутат на БСП, служебният министър-председател Гълъб Донев обявява, че Ангелов е подал оставка и излязъл в отпуск, докато тече разследването. Това става първи публичен знак за тежестта на сигнала, нещо явно сериозно. 4. Отговорът на Ангелов, защита и обвинения в Пасквил. В свои постове в социалните мрежи, Минко определя обвиненията като «Пасквил, съшит с бели конци», уверявайки, че е чист и ще ги обори съдебно. Декларира, че е в отпуск, за да не пречи на проверката, и подчертава, че е борец срещу корупцията и контрабандата през границата. 5. Високопоставено назначение, въпреки всичко. Само няколко месеца по-късно, през март 2023, независимо от разследването, Ангелов получава именуване като съветник по икономиката към Министерство на икономиката. В мотивите пише «Борба с инфлацията» и «Притежава дългогодишен опит и професионализъм». Това решение предизвиква критики за премълчаване на разследването при назначението. 6. Какво е епилогът? Няма официално обвинение или съдебно дело към момента. Ангелов твърди своята невинност и очаква решението на институциите. Назначението му въпреки всичко изпраща сигнал, има чадър над него, поне според обществените коментари и критика. Март 2023, след обвиненията, скандалите и сенките около митницата на Капитан Андреево, Ангелов вече е съветник. Не в Хасково, а в Министерството на икономиката. Назначен тихо, далеч от светлините на прожекторите. Докато в града още се обсъжда каква е истината, в София той сяда зад бюро с достъп до икономическа информация и проектобюджети. 2023-2024, през следващите месеци Ангелов не изчезва от сцената, но и не блести. Запазва мълчание, не дава интервюта, не отговаря на въпроси. Но въпреки това името му се появява то в обществена поръчка, свързана с доставки за Южна България, то в протоколи на срещи с съмнителни частни фирми, свързани с логистика и транспорт. В същото време в Хасково се говори, че именно той дърпа конците зад някои независими бизнеси, които изведнъж започват да просперират. Ноември 2024, нова буря. Журналистическо разследване внася документални доказателства, че фирми, близки до бивши съратници на Ангелов, печелят договори с минимално участие, но с максимални субсидии. В един от случаите, проект за развитие на местни икономики за 2,4 милиона лева, се оказва, че офисите дори не съществуват. Проектът е на хартия. Пари изтеглени. Резултати 0. Ангелов мълчи. Министерството прехвърля топката към местната администрация. Прокуратурата не започва разследване. Хората привикнали да не очакват отговори. Януари 2025 излиза доклад от Европейската сметна палата за злоупотреби със средства по оперативни програми. В него, в графата с пропуски по мониторинг и отчетност, се споменава България. Сред рисковите области – Хасково. Сред рисковите проекти, същите, в които е замесена компания, свързана с бивш областен управител, настоящ съветник. Май 2025, Минко Ангелов се завръща в Хасково, този път неофициално. Присъства на 2 срещи с бизнесмени, говори за нова платформа за местно развитие, предлага мост между София и Хасково. Хората подозират, че се готви за връщане не като чиновник, а като нов играч на терен, може би за местните избори през 2027. И тук се появява въпросът, който не дава покой.
Минко Ангелов се превърна ли от разобличител в прикритие? Или отдавна вече не знаем кой кого разобличава? А най-страшното, когато хората загубят надежда в иконите на промяната, в какво изобщо им остава да вярват? Окото на Хасково вижда, помни и пита. Следете! Защото историята не е свършила. Тя тепърва започва. Едно, кой избира кой да разследва? Когато бивш разобличител получи тиха държавна позиция, кой проверява него? 2. Защо няма разследване, след като има документи? Фирми с проекти фантоми, усвоени пари, липсващи резултати. А прокуратурата? 3. Защо парите за развитие на Хасково отиват в ръцете на няколко приближени фирми? Къде е местният бизнес? Къде са реалните проекти? 4. Какви връзки поддържа Минко Ангелов в Хасково днес? Има ли ново задкулисие, което се готви за 2027? 5. Кой му дава достъп до министерски ресурси и защо? Кой стои зад него в София? 6. Защо Хасково е в европейски доклад за злоупотреби, а никой не подава оставка? 7. Кой пази тишината? Когато няма реакция, това също е отговор. А най-важният въпрос, с който искаме да завършим. Ти вярваш ли още на спасителите? Или вече знаеш, че промяната не идва от човек, а от хората? Благодаря, че гледа до края. Ако искаш още истини, които не всички смеят да кажат, цъкни, харесай, абонирай се и бъди част от битката. Истината не мълчи. И ти също не трябва.